какъв тост дъртия паткана. Той... Нали ти как да изчистиш офиса? Ай, от тук. Май се от тук. Взимай се тук. Ай, ще се на дъртия паткан. Тост дъртия плъх. Не стия, че ми заспал на мястото. Ми се насрал. Напомня ми за пандиза. Аз уж се отървах от тази миризма, тя пак ме преследва. Там си бях в една килия с Гошо Прохосмокачката. Вечно търсеше своя буклук в живота. Първата ми работа, като се прибрах от затвора, беше да се изкъпя. Гледам в банята един шампуан, на него пише за дължина и обем. Естествено не си измих само косата. До шампуана гледам пастата за зъби. Веднага се сетих за Ванко устата от съседната килия. Милия толкова беше свикнал, че беше почнал да се гълта пастата за зъби. Бати. Че, че ме стресна. Хареса ли ми новата снимка във Фейсбук? Да, толкова ми хареса, че натиснах бутона лайк два пъти. Кафтене ти. Извиняй, имаш ли огънче? Да, имам. Ай, пали тогава. Кво си позволяваш ти, ма? Ай, дърпай, ма. Та ще ми се слага. Що е Васко от пандиза беше по-симпатичен, е. Дърпай, дърпай. Аз така бангия като не съм виждал. Направи се, че някой те вика. Направи се, че не мога да настигна, се извиня. Айде. Нощи, събуждам се около 3, оглеждам се и трите не ги познавам. Бен Бърдасен Кортма. Имам приятел фризьор с розова тениска. Той е гей. А имам и съсед, който сутрин рано работи с глушлайфа. Е, той вече е педерас. Е, брато, смени си алармата, що ще начупя камбаната. Абе, готи, да ми кажеш къде е вход Г. Ти май търсиш вход Х. Педал. Тоест, ако му бях набил един шут в газа, направо не знам кой ще еш да падне оттам. И мале купи сенци, направо не съм върху себе си. Извинай, Коте, може ли за малко? нещо да почерпя? Хо. Семки? Хо. Извинай, местна ли си? Не, двуместна съм. Идеално. Надушвам, че сме от една порода. Кой имаш предвид? Ти си курва, аз курвар. Але, букук. Ей, сега ще дой приятелем ще... Майката, ясна ли съм, бе? Колко дой приятели ти, ма? Къде се намираш ти, ма? Ай, търпе от кола. Такива мишки като вас, знаеш колко съм вагазил, бе? Пачунга. Шш, дигни си задника, че се влачи по земята, ма. Ги ти. Тука съм си вече. Call me, baby. Господин батка, закара гония дъртия. Митю, къде си виждал орел долу едно да стоя? Ами аз тогава отлитам. Ей, ти. Много ми е си станал, бе. Имаш ли работа сега ми така? Не, защо? Защото зад блока има един го плющят да отиш да го смениш малко. Стига, господин батка! Спокойно, еми так, спокойно. Нали знаеш, че държа на тебе като старо тиксо плакат? Потупай моя паткан. Ти ли си оня дец, че оти няма плющиш, а? Ко? Имате грешка, е този до мене. Ти ли бе? Ми так ти си ги набъркал факта. Ти ли бе, яла, стане, стане. Аз май ми излезе работа. Работим ли? Искаш да си батка? И как ще си батка, като нямаш фанелката на батката? Миша кожичка, човек. Миша вълничка. Тук мишчица, там мишчица. А? Кой каш? С кия са, а? Важно е да си готин. Ако искаш да я поръчаш, ще пишеш, те ще обяснят. Ай, стига са лигави. Бе, чай, ай.